Някои битове са просто прекалено тегави, за да бъдат пуснати някога и той е един от тия. Не, бата, не се бавам изобщо. В смисъл, не знам дали усещате това, което аз усещам. Но това, което аз усещам е... Ръцете горе, копалета, тук ли сте? Парти ли правиме или просто се баваме? Аз знам, че аз се бавам, ама вие не. Така че лате да го убиваме. Висшата лига, тук само полячи се събират и да се види за глаза. Това за моите копанета, дето усещат каквото реда и не ме слушат изкълчени като при среща с ортопеда, защото плеснах с умение, равновесие се промени. Праси пазата, шайт повече, толкова божествена комедия. Чакам някой се направи на критик, защото мен любимия му рапер е като параолимпик. Но ме притеснява, брат и сестри, така наострим ума, с който реже листа от гранит. Не е важно колко си известен, ма важното е с какво. С бруталния си подход или с реклама е на бедо. Бите друг сочат ме, защото няма никой друг нервиш откът ти, защо при уния съмнително не викат по престиж. И ако някой го види, имаш по-голям дявол от Догани Луканов взети заедно. Гитар с мачка, всеки самозван с изражение камено. Гигант нагалено, в облекло траурно. Причам на своя страна, всяко едно лице окалено. Армия от потиснати и лишени, в очите на които всички са мишени. Мишки и хиени, пустини, суити, шиити, бизнесмени, саудити. Практикувам крав мага в Израели. Слепите водят слепите, но окот царува. Няма значение, стига само да воюват. Гладуват истински богати държави, половината емигранти, другите си ромашки тояги. Бати, виж хубаво моите банди, агенти модерно въоръжени обявяват джихади. На външен вид услуш като мангали, случва се през 10 години, защо забрани? Казват, че са врагове, но са в консорциум. Сам го 20 годишен пазех афгански опиум. Използват и сега по-умело да разделят, колкото от бърко разводно дело. Какво ти каже Черноморието му сад, 2-3 дена още преди стореното. Света е единствено на търсене и предлагане, но който търси е същия, който предлагаме. Това не е конспирация, клептокрация, разбираш рано или късно гаранция. усетете баса, братя. И какво се казва? Че... Я дай тая вода да я вия, бе. Ще ти трябва, бат, ще ти трябва.